Какво дефинира дали една жена е майка? Може ли да има съдии и активисти? Трябва ли да се използват въртичките в правото за всеки политически кадър в казус? Днес обсъждаме с Стоян Ставро казуса за двете майки, женени в Испания, които искат да вземат българско гражданство за детето си и съответно всички съпътстващи въпроси и казуси, свързани с това. Приятно гледане! Харесва ли ти как всеки път преди я записваме, мълчиме по 10 секунди? Само дето не стоим прави, човек. Да. Скай с пани гърба. Тишина. Така. Уважение към подкаста. Да, особено към темата днеска, нали, класиката, ние отново ще говорим за жени. Нали така? Да. Готов ли си? Винаги. Да, не мисля, че мога да направим по-кринч от това, но както и да е. Днес искаме да заходим към една малко по-голяма тема, по-обща тема за майчинството. Първо през един конкретен случай, който сега в момента е малко по-нашумял по медиите. Той е свързан с две жени, които имат дете, ражда се детето съответно от едната в Испания и тъй като те решават, нали, да се пренесат в България, те искат да придобият гражданство за детето си в България, което се оказва, че е съществен проблем, тъй като, нали, те не са мъж и жена, нали, жената, която го е родила, нали, съответно не може да декларира, че е майката, тъй като тя не е с българско гражданство, което започва да генерира N на брой кадрови проблемации. И тук сега Стоян вече ме допълни в детайлите. Нали, това, което се получава, е, че практически детето, въпреки че, нали, един от родителите има българско гражданство, не може да вземе също българско гражданство, което вече следват серия други доста технически проблемации, нали, свързани с лични карти, сертификати за раждане и прочие детайли, където бяха доста интересни в Лексебър, като ги четох. Ами, вижте, тази част наистина техническата е някакси може би не толкова интересната или не толкова базисната, не фундаментална, защото тя винаги може да се промени. Ако ние в основата имаме друго разбиране за майчинството, бихме лесно променили всички тези технически последици и съответно аргументации, които използваме. Бихме могли да намерим начин, така да се каже, в техническия лабиринт, да излезем от него. Не че българския съд, в случая Върховния административен съд, нали, излезе с решение преди няколко дни, даже кога беше това решение, да, на 1 март, забележи, на баба Марта, се оказа, че да, един много женски въпрос постави, това е въпроса за майчинството. Тоест, големия проблем всъщност наистина е коя жена е майката. Тоест, ние днеска ще говорим не просто за жените, а за жените майки или за майката като феномен, който в някаква степен според мен успя, особено в такива държави като в България, леко по-консервативни, да преживее дори в епохата на постистина. Тоест, ние живеем след понятието за истина, но не живеем след понятието за майчинство. Майчинство се оказа по-силно от истината. И това не е случайно, между другото, защото наистина едно от малкото неща, сигурни в нашия живот, обикновено се смята, сега това може би е свързано исторически с определени особености. Едва ли когато едно време са раждали децата в такива групи, които общо отглеждат бъдещ поколение, нали, всички членове на групата, едва ли тогава майчинството е било толкова специфична връзка, но днес майката е нещо, което е изключително сигурно. Ако не е друго, поне майка си знаеш кое. Нали, бащата е винаги под съмнение, там трябва презумпция, тя е оборима, но закона в никакъв случай не позволява да пипаме тази сигурност на майката. И ето какво казва нашия семейен кодекс, че произхода от майката се определя от раждането. Тоест, майка е жената, която е родила детето. И тъй като няма как това да се случи едновременно, едно и също дете да бъде родено от две жени, винаги майката е една. Няма как да има две майки при такава дефиниция на майчинството. Нещо повече, дори когато в алинея 5 на въпрос на член 60, от който ви прочетах първата и до някъде преразказах втората алинея, е казано, че произхода от жената родила детето при асистирана репродукция, където се използва, възможно е да се използва донорска яйцеклетка, т.е. генетичния материал на друга жена, не може да бъде оспорван на това основание, произходът на жената, от жената, т.е. майчинството. Един вид, не е важна генетическата връзка, което е отново биологичен тип връзка, а е важно раждането. Това усилие, така да се каже. Разбира се,
преди раждането има един дълъг процес на бременност, така че бременността и раждането реално са онова взаимодействие на жената с плода, преди той да се роди и да стане дете, което и дава основание тя да бъде майка на това дете. Но тъй като раждането все пак е завършъка, преди това детето все още по-скоро е част от жената, чисто юридически, поради тази причина раждането е онова, което прави една жена майка. И тъй като това е нещо изключително фундаментално, нали, единствено по рода си за всеки един човек, майката е толкова важна фигура и от юридическа гледна точка е толкова силно защитавана като нали, сигурен родител, и то не какъв да е, а майка на детето. И оттам идва всъщност големия залог, когато нали, идват две жени и казват ми, ние двете сме майки на едно дете, в случая на Сара. И тогава българския съд виждаш как на първа инстанция едно, на втора друго, и ВАС, Върховния административен, върна по-скоро консервативния уклон, който казва, майката е една, моля ви се. Както брака е между мъж и жена, така и, защото нали, идеята е, че тук имаме две майки, които са в брак, който е недопустим в контекст на българско законодателство, но в Испания те имат такъв граждански брак, който е напълно юридически валиден. И когато те идват в България, те пренасят всъщност два много големи проблеми, които взривиха българската общественост вече няколко години. Единият е брака, живота, повече. Да, три години е съденето по този казус, но проблема с Истанбулската конвенция и пак въпроса с брака, дали това е съюз между мъж и жена или между двама, независимо от пола. Нали, този конфликт всъщност се пренесе вече на втора степен, защото от тук от една страна имаме нали, две жени, които са сключили брак помежду си. И от друга страна, те твърдят, че двете са родители, в случай какво да е друго, освен майки на това дете. Нали, това е голяма провокация към българско законодателство, начинът на мислене в правото. Което, семейното право. Което до голяма степен просто и борави с някаква доста ригидна формулировка на това какво е майка и нали, съответно то влиза вече по един канал, който изисква конкретни неща. Нали, смисъл, ти като кажеш, че ние сме майки, нали, аз и ти сме майки. Нали, съответно, това вече изисква някакъв конкретен тип последици от цялото нещо. Нали, така. В смисъл, самия. Ако, имаха ли това, което всъщност искам да те питаме, имаха ли някакъв друг сет от неща, които можеха да декларират, така че да избягат от този проблем? В смисъл, само вследствие на това, което те са изявили като декларация ли? Проблема или съответно те можеха да декларират друг сет от неща, така че да избягат този проблем? Ами можеха, смешно има workaround, така да се каже, който е по-лек. В качеството си на испански граждани, включително и детето, което едва ли някой може да му оспори на происхода в Испания и съответно неговото качество на граждан на Европейския съюз. Значи в качеството си на граждан на Европейския съюз те спокойно биха могли да живеят в България. Нали? Пак казвам спокойно, нали, без да им създават някакви проблеми, все пак ние трябва, нали, с оглед тук основния принцип е на свобода на движение на хората. Те хора трябва да могат да се движат в цяла Европа и да се зачитат тези особени отношения между тях, защото това е семейство и то трябва да може да се движи заедно, където и да е било в Европейския съюз, и никоя държава членка не трябва да възпрепятства това движение или да създава, така да се каже, неудобства, които са по-големи, да речем, от обикновените. Това няма го, но такъв е смисъл. Тоест, ние трябва да се адаптираме към това свободно движение на семейства, които са доста различни като формати. Въпреки че България не ги признаваме. Няма такова изискване към държавите членки, включително и към България, да признава брак от определен тип, нали, или пък майки, колко си наброй на едно. И няма изискване към България, съответно, да дадат на някои българско гражданство. Няма. Това става по законите на страната. Нали? Но не е нужно, нали, да има българско гражданство, защото нали, има нещо по-силно като чили в този контекст, а именно европейското гражданство, нали, което дава сериозни права на този гражданин в България, включително. Сега, идеята обаче на тези жени не е нали, просто да конформно да се настанят в някакъв контекст, който очевидно е по-агресивен спрямо от тях, защото е доста консервативен, а да предизвикат съществуващия ред. Нали? Да създадат казус, да създадат някакъв прецедент, около който да се позамислим, да създаде някаква дискусия, някакво обсъждане на този въпрос. Не, тъй като обикновено другите форми на дискусия в България се разпадат и стават някакси медийна дъвка или пък просто противоборство, нали, някакво съревнование, те искат през реален казус да видят, че това има реален залог и това са хора, които реално съществуват и имат такъв проблем. Искат да бъдат и български граждани. Защо не? Не е ли достойно това дете, което
съгласно установение в Испания, произход има за своя майка жена, нали, която е български гражданин, и то да стане български гражданин. Реално, нали, приема ли България такива свои граждани? Да, наистина детето няма да остане без гражданство, какъвто беше един, и е един от аргумент на вас, за да каже, че не сега, нали, всичко е наред в Испания. Що искате България да прави нещо? Няма проблем. Живейте, нали, като испански граждани. Сега български граждани е друг въпрос. И всъщност те можеха да го заобиколят, но не го направиха, за да поставят този въпрос пред нашата общественост. Не знам до каква степен обаче имаше ефект наистина. Положителен, така да се каже. Добре, но тук нямаш ли също и елемента, че, нали, тъй като все пак това се е случило в държава членка на ЕС, нали, част от нещата, които са позволени в рамките на Европейския съюз, нямаш ли просто разговор да те да хванат и да го признаят това нещо в рамките на... Просто да хванат и да им зададат българско гражданство, нали, на детето, като просто признаят решението, което е в Испания. Без това нещо да има някаква допълнителна тежест върху разговора за еднополови бракове, неща. Мисля, цялата сложна тема. Мисля, не можеха ли да си измият ръцете и просто да кажат, нали, окей, не, това нещо се е случило там, това не е спрямо нашите неща, но, нали, казваме, това е окей, детето ще вземе гражданство. Просто да се, защото е извън закона, който имаме в момента, просто да се признае само гражданство, без да се признае другата част. И това може пак да излезе в решение. Не? Можеше. С особено мнение. Просто, но както не признахме на наличието на специфична форма на домашно насилие спрямо хора, които са сменили пола, да речем, или са транссексуални, нали, защото ние биехме много по-напредна линия, докато очаквахме да излезе хардлайнера, нали, брака, който е между еднополови същества, нали, ние бием много по-рано, т.е. някакси превантивно стреляме по такива възможни ракетоносители, които, нали, са предвестници, да, предвестници, да, на промяна, която е срещу така наречената конституционна идентичност на българския народ, нали, изобщо на българския правен ред. Това се нарича съображението обществен ред. Нали, това са толкова важни принципи, които конституират нашето общество като българско, които, нали, предполагат много сериозна защита спрямо всякакви опити, нали, дори това доведе до появата на понятието джендър идеология, нали, всякакви опити за трансформиране на този ценностен ред, обществен ред, който трябва да защитава на всяка цена с всякакви публични инструменти, включително, нали, и отказ на определени хипотези, в които ние няма да дадем българско гражданство. Но лошото е, нали, наистина в случая, че така под ударите попадна, и в двата случая, между другото, при Стамбулската конвенция попаднаха, нали, хора, които са уязвими от физическо насилие, не само емоционално и всякакъв тип насилие. Нали, те го отнесеха, така да се каже, в името на брака. А сега го отнася едно дете, нали, до голяма степен, на което чак колко е виновно, дали невиновно, дали трябва да бъде епицентър на този дебат, чисто юридически като последици, е съвсем друг въпрос, по-скоро не, разбира се, но ние знаем, че още едно време, нали, обществото е действало по сходен начин. Да речем, децата родени извън брак, така наречените незаконно родени деца, или незаконни деца даже, на което означава, че дори и Кант, ние сме си говорили за това, мисля, че в друг подкаст, не знам, по някаква друга тема, нали, има едно абсурдно виждане за това, че всъщност те са като, нали, са промъкнали тези незаконно родените извън брака деца в нашето общество, и ние имаме право да ги лишим от права, защото те са като контрабандисти. Нали, те просто, нали, това е живот на контрабанда. Да. Те, нали, са между правилата. Вместо да спазват правилата и трябва да са родени в брак. Нали, макар че може ли да твърдим, че едно такова дете има подобна вина, че е родено извън брака на родителите си, тъй като те изобщо нямат брак помежду си, но незаконно родените деца има много сериозен рестриктивен режим, т.е. отнемане на права и в България е имало, нали, смисъл, и това не е минало, не са минали 100 години от тогава. Т.е. може би вече и минат. Но въпросът е, че наистина ние познаваме такива ситуации, и това защо? Защото брака е единственото място, където може да се създава деца. Защото брака е свещен съюз, той по някакъв начин може да легитимира сексуалния контакт в името на прокреацията и създаването на деца. Извън брака това нещо е лошо, трябва да бъде. Само да върна секунда назад, защото продължихме направо темата. А тук, поне в моята глава изкача, че всъщност много стратегически подхождат вас, нали, към цялото нещо. И това, което казваш, е, че те превентивно, нали, точно гледат да не отварят тия вратички. Обаче, нали, защото това става ясно, това, което кажа, да, че те просто гледат сега тук, за да не се прецакаме след 5-10 години, така че дойдат тук джендерите и прочие там неща, които ще стане някакъв ужас според нас. Нали, сега ще направим серия от действия, така че да се предпазим. Само че предишната инстанция
Тя по-скоро е мислила административно, докато вас е мислила по-скоро концептуално политически. Да. И политически, защото в крайна сметка те, да. То това е свързано с някаква конкретна идеология. Нали? Не е изцяло свързано с как ни работи само законодателството. Функционалното решение е било все пак на предната инстанция или грешно интерпретирано? Да, на предишната инстанция е била, тя се каже чисто юридически, но в крайна сметка няма чисто право. Честно казано, това е над сериозно. Както и няма изобщо чисти неща, нали? Чисти в кавички, може би само чистата критика. Нали? И тая маса сме не, няма чисти неща, но правото винаги, дори да е добре прикрито, съдържа в себе си някаква политика. Нали? Това е продукт на някакво политическо решение. Нали? Това коя е майката. Между другото, е, наистина, правило с изключително древен происход. Нали? То е много рядко. Едно от нещата, които много рядко се пипат изобщо и има някаква промяна там. Мастерната репродукция, развитието на технологиите постави под въпрос майчеството. Макар, че в конкретния случай не става въпрос за технологично генериран проблем. Нали? Просто две жени сключват брак, едната ражда детето и другата, тъй като е в брак с нея, става родител. Нали? В случая не е, даже няма значение дали са майки или бащи. Те са просто родители на това дете по силата на съществуващия брак между тях. Нали? Така че от тази гледна точка тук майчинството малко е страничен проблем, но въпреки това то стои много консолидирано като изключително така сериозна провокация към консервативния ред. Това не е политика, бих казал. Наистина става просто за базисен ред. Това са основни правила. Имам все повече, особено с оглед, нали, на трансфера на суверенитет в Европейския съюз, защото, нали, всяка държава, която влиза в Европейския съюз, това е един от основните принципи, нали, трансферира някаква част от своя суверенитет, т.е. някои решения, които трябва да взема по принцип и може да взема сама, тя ги взима вече през Европейския съюз, той ограничава някои неща и политиците на място стават по-ограничени в решенията, които могат да взимат. И всъщност и се появява, и това се наблюдава много особено в източна и централна Европа, където все по-често се говори именно за тази конституционна идентичност. Че да, ние ще трансферираме суверенитет, обаче имаме неща, за които искаме да се бием. Нали, смисъл, ние сме, да, част от Европа, но сме различни и държим на тия работа. И това е свързано с нашата идентичност. Да, и разберете на, това няма да мине. Не да натискайте там, защото, нали, аз ще напусна. Нали, той е Европейски съюз най-накрая. И просто ще му бия, шута и ще кажа, сега, нали, хубаво, нали, аз продам душата. Защото някой път може и точно така да изглежда, нали, казуса. Нали, тук и ни парички от Европейския съюз, фонда за развитие, аз па въглищата, които са ми душата, няма да си ги дам. Нали, затова майната ви на ваш 3 милиард. Нали, и, нали, този разговор става все по-видим, нали, той е доста сензитивен, защото емоциите, които призвикат, са огромни и те мобилизират някакви сериозни активности, включително и предизборни. Така че, нали, на практика разговора за майчинството е част от това. Да, в него има много политик. А добре, мисъл, като погледаме този казус, ти сам каза, че, нали, с нали, асистирана репродукция и прочее, все повече и повече потенциални върти се отварят, които, нали, да поставят под съмнение, нали, какво е да си майка. Сега прямо точно преди да започна разговора, си говорихме и за така наречената, как беше красиво, ядрена майка. А, да, ядрена майка. Митохондриална майка. Митохондриална майка. И това е вследствие на този тип терапия, нали, където има някакъв дефект в рамките на митохондриалното ДНК на майката, потенциално да се направи такъв тип терапия, така че да има друго ДНК, което е от друга жена, което ефективно значи, че, нали, изнъж имаш дете, което е на две майки и един баща. Да. Нали, потенциално. И, примерно, сходни, нали, проблеми потенциално може да си представиш, че ще изкочат нагоре-надолу. Нали? Има ли нещо, което... мисля, как ще затварят всичките тия врати? Няма проблем, между другото, при това разделение на митохондриална и ядрена майка. Също става въпрос за случай, в който, нали, проблема, който се решава с асистирана репродукция. Нали? Проблема е в развитието на яйцеклетката, което обаче по-скоро касае митохондриите. И тъй като, нали, ние трябва да имаме здрава митохондрия, взимаме една клетка от друга жена, махаме ядрото, оставяме митохондрията на тази жена, която няма проблем, слагаме ядрото на жената, която иска да има дете, оплождаме с сперматозоид на мъжа на тази жена, която иска да има дете, и тя ражда едно дете, което, да, е тръгнало от яйцеклетка, която е с нейното ядро, но в митохондриите на яйцеклетката се съдържа генетичен материал, който е
на друга жена, която е била донор, само така да се каже на опаковката на ядрото. Mm. Нали? Тя не е съвсем на опаковка, разбира се, да го накажем, така е по-силно. И оттам, нали, имаме наистина чисто генетически две жени, които участват в даването на генетичен материал, нали, за оплождането и след това трансфера, зачеването, бременността и така нататък. Но раждането е едно. Тоест, mm. няма никакъв проблем. Както видяхме, последната линия на 60 казваше, че не може да се успори майка за това, че е чуж генетичния материал. Тоест, тук проблема с майчинството не е засегнат, защото жената, която го ражда, е една. Тя може да го роди с чужда яйцеклетка. Може от една да вземе митохондрия от друго ядро, макар че това защо трябва да вземеш. Да е роди. В смисъл, всичко е възможно, но въпросът е, че раждането остава. Нали? Защото в крайна сметка дефиницията не е свързана с ДНК идентичност изобщо. Абсолютно. Един проблема при казуса Сара е, че всъщност майчинството тук се определя не от раждането, а от брака. Нали, те са опитали да кажат, да, имаме една майка, която е родила детето, обаче има още една жена, която е в брак с тая, която е родила. Ако тя беше мъж, по презумпция ще да стане баща. Нали, презумпция за бащенство, ако беше роден в брак или там, или колко се наброи дни след брак. Но тъй като тя е жена, не може да кажем, че това е баща. Нали, смисъл, ако тя беше мъж, ще да е баща, тогава ще със сигурност да имаме произход, който българска държава ще да признае. Макар че ако бащата беше родил, тогава пак ще е проблем. Тогава ще е проблем. Влизаме и в смяната на пола, която е друга тема. Да? Но идеята е, нали, че всъщност тук проблема е, че брака има още една някакси от гледна точка на нашия обществен ред и нашия начин, по който мислим за майчинство, изглежда като злоупотреба с брак. Аз включвам брак с друга жена, по друго законодателство, за да мога изведнъж да се наместя на позицията на майка, която се дава само на жената, която е родила детето. И това дразне. В смисъл, със сигурност дразни хора, които, нали, стоят за тази позиция в България, определено смятам, че едно социологическо проучване ще покаже, нали, по-скоро консервативно. Не, тези два тези неща се променят наистина отгоре и малко на сила в някаква степен, догонват след това обществените настроения и нагласи, нали, вече съществуващи регулации. Но ако трябва да се прави мораториум или там. Мораториум пък аз. То мораториум е съвсем друго нещо, ако трябва референдум да се прави. Със сигурност ли няма да спечели Сара? Тоест не Сара, майка и българката, която иска на базата на брака да получи. Защото има такава злоупотреба с брака, която се опитва да конкурира раждането като основание, като факт, който дава качеството майка на тази жена. А не може ли пълно да предприемат някаква друга стъпка? Пак ми е интересен казус. Ако просто и двете бяха взели в крайна сметка българско гражданство, тъй като нали, едната е с испанско гражданство. Ако просто беше взела, нали, и другата жена българско гражданство, пак нямаше да има казус. Нямаше да има казус. Ако беше българска гражданка към момента на раждането на детето. Да, трябва да е майката, да е един от родителите, да е български гражданин. Има различни там принцип на земята, принцип на кръвта. Някой е родено на територията на българска. Гражданството е нещо, което е сравнително ясно регулирано и в България. Няма нещо, което тук може да не изненада. Единственият проблем е наистина, и те го изчистват. Те можеха, пак казвам, има такива заобиколни пътища, с които да постигнат ефекта, който се върт. Но те не искат по това. Това е била целта. Не е идеята в това. Да, идеята е просто да се мине по. Нали, защо трябва, нали, да се крия? Например, аз, ако съм чернокош, мога и да се направя една операция на лицето и да се побеле, или да се сложа руш или там, де да знам, и, нали, да не изглеждам такъв, какъвто по принцип съм. Аз искам да ме видят такъв какъв и да ме приемат. Такъв като точно въпрос на идентичност и на приемане на другия. Нали, което, нали, в случая е направено демонстративно и това дразне всъщност съдиите, които са на върховни. Не случайно върховни съдилища са консервативни и Попова, и сега по тези въпроси. Аз затова не смятам, че такива казуси могат да решат проблема. По-скоро затварят врати. Нали, в смисъл, по-добре тези казуси да се решават на по-ниски инстанции, където са по-млади съдиите и са по-склонни либерално да подходят и всъщност да са много по-гъвкави в конкретния случай. Така. В момента, в който това се извади, нали, пред скоби и се каже, бе, я сега отговорете на този въпрос. Е така, както е чик дарено, ясно и точно като проблем. Нали, и това стигне до горе. Горе е ясно решението. В смисъл, това е много трудно. Все едно решението на Федералния съд в САЩ относно абортите. В смисъл, ясно какво беше. Не е само в България проблема това. Ясно е, че това са хора, които са пазители. Те са пазители точно на този обществен ред, на някакви ценности. Не е нужно да стига до там проблема. Ако стигне, значи очаквайте консервативен отговор. Това според мен е повече от очевидно. Нали? Който очаква нещо друго, според мен, от съда, нали, според мен е имал някакви такива
надежди на набори по-скоро. Но ти сам казваш, че то в крайна сметка все пак е самото нещо, все пак се прави с цел. Нали, то ако не беше стигнало съответно до вас, нали, нямаше да има заявката да изпълни тази цел. Нали, мисля, то ако беше разрешено. Какво изпълни в момента като цел? Да, забраниха. Но имаше потенциала евентуално това нещо да го изпълни, че то ако беше просто на пестиви си отива, там подават документите просто в, не знам даже къде се подават документите там, за да се вади нали, някакъв такъв... Нали, ако чиновника беше казал, окей, нали, да, заповядай, да. И съответно то нямаше да има изобщо разговор. То в крайна сметка целта. Те нямаха да имат интерес да изглежда толкова лесно. Да, да, така е. В смисъл, когато може, това, което казах, е така, само когато е възможно. Сега в някои случаи, както е бил този, нали, в крайна сметка, те няма да получи българско гражданство, защото е отказан. Те са обжавали административния съд, всичко е наред, обаче пък се обжава другата страна. Тоест няма. Тук и не е било неизбежно, но в крайна сметка, нали, този казус губи, както се казва, нали, ако губя аз, губя само себе си, пък ако спечеля, спечеля цял живот. Това е точно обратно случай. Ако губя аз, губи цялото, нали, цялото множество от хора, които разчитат на този казус, за съжаление, пред прецедент. Ако спечеля, печеля само аз. Нали, това е обратното на Левски принципа е в такива казуси. Нали, наистина, залога е толкова голям, че ако както направих тълкователно за смяната на пол, което беше, според мен, доста коварно решение, отговори или продължение на практиката на Конституционния съд, нали, всъщност е ясно къде отиват нещата. Но кари 21-28 гласа, както беше тълкователно за смяната, която вече не е позволена в България, нали, на български граждан, български държава. Така че за мен това е много внимателно. Нали, когато тръгваш да създаваш прецедент, трябва да знаеш, че да, трябва да се борим за правата със сигурност. Хубавото е, че има и съдилища отвъд, нали, българската юрисдикция, т.е. Европейския съд, ами може да се търси отговорност държавата за, нали, нарушение на европейско законодателство, за причиняване на опрени вреди, нарушаване на права на европейски граждани, ако се констатират такива. Има практика, която обаче наистина е внимателна. Нали, тук се пипа с меки ръкавици, нали, защото не можеш да кажеш, че... Мито тук в момента няма такова нарушено право. Нали, така, смисъл, или... на детето има достъп до европейската общност, смисъл посредством, нали, гражданството, което е от Испания, съответно то няма, не търпи някакви вреди. Въпрос е дали има някакви затруднения, дали по някакъв начин това пречи на живота му, нормалния, обикновен. Нали, цено, ако се самоидентифицира като българин. Да, в смисъл, по-скоро, нали, той трябва да живее в Испания и в България по един и същ начин. Това е долу-горе основния критерий. Нали, чисто фактически, да няма разлика от това дали живее в Испания. Абе има разлика, но да. Да, но от гледна точка на, от гледна точка на това дали, нали, втора жена моя, втора майка. Това е. Но със сигурност има разлика. Нали, сега, ако отиде в детската градина и кажа, вие коя бяхте майка му, а вие, ми аз съм майка. Нали, в смисъл, български. Нали, така че правото трудно може да се проведе. Тоест, докато наистина това е някакво чудо, нали, такова, някакъв прецедент в детската градина, нали, то ще бъде и прецедент в българско законодателство и в българска съдебна практика. Това е нормално. Тоест, няма как един такъв казус, дори да беше наложено другото решение, да реши проблема. Ще да е много добро начало, да речем. Нали, то сигурно ще се оспори, ще създаде много сериозни противодействия и контрасили. Може да генерира поредност, такива казуси. Да, да. И други да го обърна, да създаде противоречива практика, да се направи тълкователно решение и пак ще се стигне до консервативното решение. Нали, смисъл, познавайки българската, нали, нагласа към тия казус. Нали, тоест, много е сложен проблем. Не трябва човек да спира да се бори за тези неща, но за съжаление малко е Сизифов труда тук. Бе, ако трябва да се върнем все пак малко от извън контекста в правото, и за да го върнем пак обратно в него, е тия дефиниции, с които ние боравим, майка, нали, които, нали, очевидно се използват с някаква много конкретна, не, както ти казах и по-рано, нали, явно има някакъв поток, по който се тръгва в момента, в който се идентифицира конкретен човек като майка, нали, който е майка на еди кого си и така нататък. И вече има серия от решения, които следват от този процес, който е определен в правото. Ма, самата дефиниция все пак на човек, защото ние го използваме това нещо, нали, примерно Стоян Ставро е баща на еди кой си, нали, и така нататък. Ние го използваме в нормалния език, обаче се използва и с някаква конкретна дефиниция в правото. Обаче не следва ли все пак тия конкретни дефиниции в правото да следват и някаква обществена концепция за какво представлява да си майка, изобщо мисъл. И в момента, и тук, нали, не искам да влезем отново в разговора, че сега ако питаме, нали, навънка една брой хора и така нататък, те ще кажат, нали, не ето това, очевидно трябва да е майка и така нататък, нали, че има някакво такова мнение. По-скоро имам предвид,
Не е ли редно част от тези дефиниции да са свързани с някаква физическа реалност? Нали, смисъл, че, нали... Социална даже бих казал реалност, не само физическа. Ами, да тръгнем първо от едното, нали, смисъл, е това, което си говорихме, че в крайна сметка има някаква биология, която се случва отдолу. Нали? Има някакви ДНК-та неща и така нататък. Защо сме вързани с... Нали, нещо, което звучи просто по дефиниция архаично, което не към някакъв момент е било релевантно, защото не сме вързани с това, което знаем в момента за човешките тела. Ама, напротив, позицията на вас от 1 март 2023 година всъщност е точно базирана, изцяло фундирана на биологичния характер на майчинството. Тя казва там няколко пъти в мотивацията на това решение, се говори за биологична майка, т.е. жената, която е родила детето. Uh-huh. Това е. И тези това питат. Вие... Калина, нали, смисъл, имате ли, вие ли сте родили това дете? Вие сте българска гражданка. Ако вие сте родили това дете, то ще стане български гражданин по силата на принципа на кръвта. Нали? Представете доказателства. Тя казва, ами не, аз не съм го родил. Роди го моята съпруга. Нали, която, нали, може да представи доказателства. Еми, след като вие не сте го родил, ето, нали, искаш физически факт зад това, което твърди. След като го не го стират, защо тогава искате да сте майка? Е въпрос. Да, управайте се в Испания. То просто звучи като предпоследния факт. Разбираш, мисля, просто, нали, преди не сме знаели, че работи по този начин с ДНК неща и тъна. Смисъл, по някое време представи си, ти ще направиш клонинг, примерно, на някого, или ще направиш изцяло. Нещата геймченджинг просто е голяма промяна в играта. Да, аз това дам, нали, екстремен пример. И просто имаш това, за което сме си говорили преди. Нали, ще имаш дете, което не е износено от човек. Нали, пиемо ще е изцяло в външна отрова. Нали, някаква форма на външна отрова. Точно така. Нали, някакъв много по-фенси ковиоз, нали, практически. Да. Тоест, какво случва с това? Дете? Тогава майчинството умира. Тогава майчинството, колкото го познаваме, ако раждането стане факт, който може да бъде заобиколен, т.е. има при съществуването на обрени хора, т.е. хора, които не са родени и изглеждат като хора, т.е. биологични същества, подобно на Homo sapiens, тогава майчинството умира. Тогава това било изключително, това много рядко ще го допусне някой, нали? Но това е така наречената послесмъртно раждане. Има жени, които са, мисля, че сме си говорили за това също, които са в мозъчна смърт, които юридически са преустановили живота, т.е. те вече не съществуват като жени, бременни, и не могат като да бъдат индивид, майки, да, не са и правни субекти. Въпреки това, няколко седмици, примерно, се ражда едно дете, което кой го ражда това дете? Нали, това вече, нали, има голям спор за това, чие е раждането, на майката или на детето. И всъщност в този случай, нали, безспорно, че раждането е на детето, но и то се ражда, възвратен глагол, но не го раждат. Майката ражда. Нали, ето, виждаш, дори самата думичка има две форми. Жената ражда, детето се ражда. Нали, смисъл, това нещо показва как се споделя този процес, колко е важен той вече за социалния по-нататък контекст, в който протича това взаимоотношение между майката и детето. Но дори тогава изглежда, нали, много awkward, много странно. Нали, как е това дете, коя му е майката? В смисъл, оная, която почина преди две седмици, или как така? Кой го роди? Така че това е казус, който съществува. Аз бях изключително изненадан. Мисля, че сме си говорили за това, че съществуват такива казуси, бях паднал на два в България. Да, мисля, че сме говорили за това. Но така или иначе, ако се върна тук за това, което казваш, всъщност има случаи, в които жени, които не са родили детето, са техни майки. Типичен пример. Тоест, правото не е толкова фригидно. Тоест, това, което ти казваш, че има някаква по-скоро социална реалност зад физическия факт на биологичното раждане, е факт. Е нещо, което се съобразява от правото, и да речем осиновяването. При пълно осиновяване, хайде да вземем, нали, класическата ситуация, нали, осиновителката, нали, е майка. Тя не го е родила това дете. Тя няма генетична връзка с това дете. Тя го, примерно, вижда на 5-6 годинки и по-рано. Няма значение, но тя със сигурност не е биологична майка на това дете. Тя е осиновителка в повечето случаи. Но тя е майка. За правото е майка. Трябва да има обаче един много специфичен съдебен процес, в който има много правила, които се прилагат, много мнения, съгласия се взимат и прочее, на истинските родители, за да се получи тази субституция. В един момент вече у нея родители вече ги няма, идват нови родители, осиновителите. Като това се допуска, нали, това няма никакъв проблем в българското законодателство. Другия случай, в който можем да намерим, нали, такава провокация към биологичното раждане, биологичната майка, е заместващото майчинство или сурогатството, което в България не е позволено, макар че имаше опит да се въведе чрез промяна на 4 закона в България. Признава ли се, ако се е случило някъде извън България? Ето отново опираме до същия въпрос за обществения ред, нали, за конституционната единичност, това, че ние трябва да спрем, нали,
тази атака срещу майчинството и да речем има такива случаи, в които български граждани отиват в друга държава, ползват услугите на заместващо майчинство, което е комерциално на всичкото горе. В България идеята му беше да е алтруистично. И след това идват с детето си и казват, ето бе, нали, това е дете по някои закони, нали, мое дете, признайте ми го, че е мое. Ти ли го роди? Не. Ами кой го роди? Една друга жена. И те даже се борят, нали, в тези други държави в акта за раждане, да не се пише като майка жената, която го е родила, а да се напише тази, която е поръчала, така да се каже, раждането. Но малко преди това, може би, трябва две думи за заместващо майчинство. Значи при заместващо майчинство имаме класическа ситуация, в която имаме, в България бяха само съпрузи по законопроектите, които бяха изготвени и приети, даже на първо четене между... имаме съпруг и съпруга, като проблема на съпругата, който трябва да се реши и не може по реда на асистираната репродукция, че тя не може да износи бременността и да роди. Това е критично за нея. Тоест, тя поради някаква причина, примерно липсва матка, липсва друга функционалност в тялото, или пък има заболяване, което би се отключило и би довело до смъртта на тази жена. Тоест, това е самоубийство. Няма смисъл да ражда. В този случай, нали, проблема не е с яйцеклетката, нали, тоест тя може да бъде генетична майка, макар че може и да е яйцеклетката. И не е липса на желание. Да. Въпросът е, че не може да го направи това нещо. Идеята е това нещо да се изнесе, така скажеш, да аутсорсва. Се делегира. Бременността и раждането, и двете неща, на друга жена, която да го направи, нали, като услуга, един вид на двамата бъдещи родители, поръчители, съпрузи, както искаш ги наричи. И това се случва, нали, по силата на решение на съда и договор, който се сключва между тях, какви разноски се поемат, как се поемат, дали се заплаща. Има държави, в които, нали, пак казах, комерциално, други алтруистично, т.е. обикновено да речем сестрата изнася, но това не е ясно дали това е за добро или за лошо, защото пък после като роди дете сестрата, няма ли възникнат конфликти в това семейство. Това са ни основните притеснения. Нали? Какво ще се случи с това дете, чие дете, дали ще му е толкова лесно това, не е като парче хляб да го разделиш, нали, и цял живот, нали, да забравиш, че някой друг го е рожден. Тъй като, нали, все пак бременността и раждането е един сравнително дълъг период, който създава някаква привързаност. Има дела в САЩ за това, че всъщност може ли да отнемем детето на тая заместваща майка, която е го роди и казва, аз толкова много го обичам, че няма да го дам на тази. То не е собственост, нали, да се отделя. Да, не е, макар и да е плод, нали, не е да го събереш круши над тия круши, па други круши са порасна, така нататък. И, нали, по-голямата част, между другото, от хората смятат, че, нали, проявяват чувствителност към тая привързаност и отново надделява факта на раждане. Тоест, ако тази жена, която е износила, така се каже, чуждата бременност и раждане, се привърже към тето и в един момент каже, абе, не, няма да се съгласа, нали, то да бъде на някой друг това дете. Нали, те се опитват да уважат повече точно раждането, отколкото факта, че генетично това дете е свързано. Но това е много сериозен конфликт. Представи си как срещу той. Не, това е етическа дилема. Юридически казус може да бъде урегулиран, но няма. Аз не виждам правилно решение на кой да го дадеш това дете. Нали, или отново трябва да кажеш, че има две майки, което не е решение, защото те, нали, се избият. Нали. Тоест, не е като оно, не е принцип там, нали, знаеш, ето две жени са карали, коя е майката. И Соломон ли беше, забравих, казал като истински съдия, така, казвам, и добре, вика, защото като се карате, е сега, дай ми меча, тук, режа го на две, едната получава лявата, другата дясната половина. И едната казва, добре, аз се отказвам. И той казва, ето, това е майката, заповядай. Нали, смисъл, майката е тази, която е готова да се откаже един вид заради любовта си от права си върху детето, само и само, нали, да не се стигне до някакъв съкътлък, грубо казвам. Нали, това не може да се случи в заместващо майчинство. Не мога да ги разрежем на две, ето, да, и да видим коя сега ще каже, не, аз се отказвам. Нали, това е нереалистично. Това може да се случи само в басня. И поради тази причина, реално, повечето страни и законодателства се опитат да забранят това нещо или да не го допускат, защото знаят, че ако се сговня с нещо, грубо казано, някъде по пътя, включително, тя може да реши да направи аборт по някой. Никой може да я спре. Ама ние толкова много инвестирахме емоционално. Да. Да. Окей. Но тая мога да направи криминален аборт. Какво ще се случи? В смисъл, тя се разпорежда чужда собственост, чуждо дете и какво? Това е кражба на дете или какво? Няма договор, който да ангажира с нещо. Не може и не можеш да го направиш наистина. Няма как. Това е нейното тяло, нейната бременност, нейното раждане. Добре, окей, дали е нейното дете, това е следващия въпрос, но изключително сложна ситуация. Тоест, ако в един момент се скапи съгласието и споразумението между тях и емоционалната балансираност и прочее във всичките те сложни взаимодействия, правото не може да се оправи. В смисъл, не може да се оправи. Аз съм убеден, нали, каквото и да пише в този договор, ако ще да е написан, не можем просто да третираме по този начин, нали, като матка под наем, както наричат заместваща майка. Аз не съм съгласен с това също. И затова, нали, заместващо майчество е толкова, нали, твърд орех, нали, както което обаче вече се променя в момента, в който говорим за
такъв тип майчинство, само че с някаква дигитална, нали, цифрова майка. Цифрова. Да, ако имаш нали, еквивалента на майка под формата на кувиоз, нали, тогава това нещо се чупи. Нали, така. И тогава няма да има нужда от подобни сурогатни майки. Да. Нали, смисъл, тогава, нали, защото риска би било съществено по-голям, най-вероятно, спрямо това нещо да рискуваш, нали, някой си промени мнението в времето и така нататък. И съответно, смъртта на раждането. Ние отиваме, нали, в посока някаква омразна за тебе технологична утопия, нали, или дистопия, според зависи как го прочетеш, но вървим горе-долу на там. Не е ли разумно все пак правото превантивно да се подготви за тези неща, да предприеме някакви стъпки, така че като дойде утре Елон Мъск или там еквивалента му след 100 години, нали, с това решение, да не забраняваме го и това, нали? Смисъл, а по-скоро да е нещо, което е малко по, нали, гледащо в бъдещето, нали? Нещо, което, защото, нали, правото, нали, най-лесното нещо, което може да направи, да каже, нали, не може. Да. Което е супер, нали? Смисъл, трябва някой да може да каза, да не може. Хора. Да. Има, това е една от най-важните функции на правото, е да казва какво не можеш. То е много силна, да, много силна функция, но в крайна сметка все пак очевидно се разрешават проблеми, които са реални проблеми на хора, които те иначе имат желанието, нали, да живеят с качествен живот, нали, а това е част от това нещо. Да, обаче отговора всъщност зависи от чувствителността, разбира се, която проявяваш този разговор, е, че всъщност те могат да решат. И това е осиновяването. Нали, винаги в такива ситуации, нали, алтернативата е осиновяване. Има страшно много, казват, нали, ето аргумент. Аз съм съгласен, че този аргумент тежи. Сега, каквото и да си говорим, тежи. Има страшно много деца, които нямат родители. Сираци и така. Страшно много деца, които се нуждаят от грижа. Ако ти толкова много се нуждаеш от дете, може би, не казвам, че, нали, то убеждавам и приключвам разговора, нали, този аргумент, но казвам, че този аргумент трябва да се има предвид. Нали, като толкова много желаете, еми, осиновено дете, какъв е проблема? Що трябва да е това генетично дете? Защо е тая фиксация за генетична връзка? Нали, най-вероятно все пак, защото очакваш. Аз знам защо е. Смисъл, мога да отговоря веднага на този въпрос. Нали, аз искам да видя в детето себе си. Да го боли главата по начин, по който мен ме боли главата. Да знам, че ще му опада косата на 30 години като моя. Да видя себе си. Нали, смисъл? Да, някак си това ни прави семейство. Да, разбирам го това нещо. Ето аз, примерно, знам на родителите ми, гледам всякакви заболявания. Ми се отключват, за да знам кога чака мене. Нали, смисъл, най-малкото това е някаква помощ, нали, за това как да посрещна годините си напред. Нали, абсолютно съм убеден, че това нещо има значение, разбира се, в отношението. Но има ситуации, които, нали, всъщност може би трябва да се лишим от неща, които може би така се е случило, но сега въпросът е доколко може да се откажем. Технологиите казват, няма да се отказват. Нали, да, вие имате проблем сериозен. Не може да раждате, не може да, но няма да се отказват. Нали, така се развива науката. И сега въпросът е, че когато те не се откажат, изискват една промяна в много сериозни социални структури, които обаче имат си защитни механизми, които се наричат консервативни много често. И така, да, чай малко път. Значи, вие, защото не могат да се откажат, ние да се откажем от нашите ценности. Няма да стане. И почва битка. И въпросът е къде ще се сложи границата. Но тази граница винаги съществува. Каквото и да се случи, според мен е такава граница. Тоест има един момент, след който се казва не. Нали, винаги ще го има този момент. И аз смятам, че ще е много тъжно, ако ние станем свидетели на деца, които не са родени. Затова това е, може би аз си представям, това е, освен голия живот на Агамбен, който ясно там, но за мен това е абсолютният пример за дете в риск. По някакъв начин. В смисъл, поне за сега, може би това ще се промени, но за мен аз продължавам да смятам, че дете родено, нали, т.е. не родено, а, нали, отглеждано от родено в епроветка, така да се кажем, голяма епроветка, нали? Т.е. в кувьоз, нали, който ти както нарече, много по-съвършенство. Това дете... То е буквално това, просто, нали, дърпаш още месеци назад. Да. До 9. Да. И сега може би, чисто, може би, възможно е това да е чисто психологическа бариера. Нали, смисъл да речем, нали, чисто количествено. Дали ще седи 15 дена в епроветката или 9 месеца, нали, може би не. И епроветката ще е 12 см или 2 метра. Може би сходен разговор като с аборците е малко това, да, нали, смисъл. Само ще наобратно. Да, всъщност, нали, въпрос е, да, то тогава ще стане въпрос, кога има аборт, кой го извършва, а моля да извършим, тогава вече е много сложно аборт. Не, че е сложно, по-скоро е много трудно да го обосновеш, защото, нали, в крайна сметка никой няма лична неприкосновеност, поради която да бъде упражнена спрямо бременността. Какъв ти е проблема? Нали, детето си живее, ти като не щеш, не се занимае. Макар че някой трябва да му плаща кувьоза, защото то ще няма да е евтина тази услуга. Но ми се струва, имаше едно много хубаво, професор Йотов беше, използва това като Селян Йотов на един доклад, че за него, защото много дефиниции за това, какво е човешко същество, човек. И човек е
същество, родено от жена. За сега това, ето затова ти казвам, че майчинството оцеля и дори след истината, защото това е дефиниция, която няма изключение. Hmm. Няма изключение. И това, ако има някаква истина в нашия свят, това е, че човека е същество, родено от жена. Реално няма изключение. Може би ще се появят, но това ще е друг свят. Наистина. И това вече, това базисно правило, което е толкова неопровержимо, ще се окаже последната кука, за която може да закачиш реалността. Реално. И нашата общност, на човешки същества. Всички ние сме родени. Ма отново ще върна към въпроса. Окей, това е в момента света по начин, по който изглежда в момента. И нали, ние сме си... Както изглежда винаги. Както изглежда винаги, да, съгласен съм. И в този контекст, той правото все пак на това, което ти адресира по-рано, че съответно технологиите казват, няма да се откажеш от нищо, но то и правото равно борави все пак с идеята за наследственост, на генетична наследственост, дори без да говори за генетика, в крайна сметка се опитва да обуслови кой в крайна сметка е бащата, кой е майката. Опитва се в рамките на това нещо да намери отговор на този въпрос, който значи, че е важно за правото. Важно е. Да, и съответно има интерес и правото в рамките на това нещо. И тъй като има интерес и има в момента все пак някаква рамка, в която се работи, с поглед към бъдещето полезно поне да се разгледат опциите, които биха работили. За... Мисля, поне да знам, на европейско ниво не е ли логично някой да седне и каже, да го такавам, не е смисъл, какво се случва, ако дойдат тия ковиози, примерно след 10 години? Смисъл, какво правим? Защото има изследване в Великобритания, беше и в Япония, мисля, че с животни, които са отгледани до някаква една брой гестационна седмица с козили бяха, с какво беше, някакви такива сериозни животни, не мишки и прочие, така че има напредък, но никой не е постигнал живораждане. Има просто удължаване на периода, да, т.е. правят такива експерименти, колкото и спорни да сте, не с хора обаче, с животни. Има такива извън екстракорпорални бременности, се наричат. Въпросът е, че правото според мен, то не е слуга, не обслужва, макар че познаваме теория, която твърди, че точно това прави. И крайна сметка нещо се починява. То по-скоро балансира някакви интереси. Аз поне така се го представям. То не е слуга. Примерно имам тук някаква нужда, айде адресирам тия, кажи ми сега какво да правя. Не. Правото работи, може би най-лесно, за да глежда по-скоро като математическа формула, с интереси, които по някакъв начин приплитат се, съвпадат, противоречат се и прочее. И то трябва да ги претегли и да ги подреди и да каже, долу-горе как, докъде стига едното, докъде другото. Това изглежда много просто, всъщност е страшно сложно и това не може да се случи на ниво законодателство, става в съдебните процеси. Съдебна зала, където тези закони, които по някакъв начин подреждат различните интереси, частни, публични и прочее, се напасват и пъзел някак си излиза в съдебното решение, то на три инстанции, сложен процес. Това е непрекъснат процес на напасване, който никога не напасва, но най-накрая влиза в сила, както така. Силата на присъдено нещо решава проблема за този конкретен спор. Когато обаче се опитаме точно с престълкователни решения или такива прецеденти да дадем отговора общо, тогава рискуваме наистина правото да изглежда като много едностранчиво. Аз смятам, че правото има много по-сериозен потенциал да решава тези проблеми без прецедент. Тоест, аз по-скоро бих казал, че има случаи, в които правото не трябва да отсича. Да, не трябва да отсича така на такова, без да дава никакви възможности на съдиите да мърдат. Сега, може, точно този казус да не е такъв, но със сигурност има неща, които не можем да решим общо. Да отсечем. Тоест, и съответно да кажем, би има такива хора, значи трябва да им обърнем. А това, че се случва, е факт. Всъщност в скандинавски държави, които наплащат, че не вземат децата, не е случайно, те експериментират с подобни неща и там знаем, че има в акта за раждане, няма майки. Има родител едно, родител две. Мама родител 3, 4, 5, 27, прим. И така нататък. Тоест, правото експериментира. Това е, как да кажа, може би богатството на Европа и на света, може би в този плурализъм, че имат различни модели. Има общества, които в някаква степен са нагласили и сказали, сега не е толкова важно дали си майка и баща. Или баща. Майка и баща е само, не знаеш, там в казармата, той е, ето, как се казваше,
Старшинката. Да, старшинката. Да, точно така. Добре, бащицата. На бащицата, дето и майка и баща. Не само той. Но по принцип, нали, има такива общества, които вече нямат нужда от това да разберат този родител. Сега, ти майка ли си или баща? Нали, идеята е равенството между половете, между и така нататък. Ние имаме такъв проблем. В момента майката е фаворизирана и като родител се упражнява родителските права в България. Това е отделен разговор. Нали? Особено по-малки деца, може би с право, не знам, но въпросът е, че го има това нещо. Майката е тази, която ти беше казал в предварителния ни разговор, вездесъща. Нали, че тази, която получава най-много. Айде, ще кажа като твоята думичка, невероятната. Инсентив. Най-много стимули за това да ражда и прочее, докато бащата, нали, той не ражда, какво значение има. Важно е майка, тя ще запази бременността, тя ще гледа, тя ще поема отговорността за това нещо. Така че тя е ключовия родител, грубо казвам. Тя е стратегически по-важният родител. И затова е много важно, много държави, включително и в България, ние да разберем коя е майката от тия двама родители. Включително и ако и двамата са с женски пол. Трябва да знаем коя е майка. Нали, от тази гледна точка, нали, не случайно търсете майка, нали, търсете жената, както, нали, имаш на френски. Търсете жената. За всеки акт, нали, има една жена. Нали, в случая след всяко раждане има една жена. Трябва да я намерим. Тя е една. Поне една. Една. Да. И от тази гледна точка, всъщност, наистина, правото да, нали, експериментира с различни модели за регулиране, със сигурност го прави, но има да е законодателство, които са по-склонни да го правят и други, които не са склонни. Ние сме към втората група, безспорно. Отново искам да върна към казуса, защото вече гледам, че почти стигнахме един час, а тук мислех, че може да вкараме малко повече детайли покрай точно разликите в различните законодателства за майчинство, за серия различни плюсове и минуси, нали, които са вследствие. Обаче мисля, че няма да го изговорим сега. Само че покрай този казус знам, че не е било целта в крайна сметка на тия две жени, но не може ли просто в рамките на бързото на законодателство едната просто да усинови това дете? Или се получава някакъв конфликт вследствие на това, че те вече са в брак, който не се признава в България? Ами брака им се признава, в крайна сметка, примерно ако тя отиде примерно при наследяването на някакво имущество в България, или пък отиде в... Той за собствено се признава? Ами признава се и примерно, ако има достъп само роднини до болест, до заболяване, което изискват болнична помощ и да речем само се допускат само близки съпруга и така нататък, те ще признава. Би трябвало, значи това не може да го... Тоест там вратичката е почти отворена? Ами не, това е заради свободата на движение. Нали, тя е... Не може да. Примерно, не можем да й дадем някаква специална защита, защото я бият като в случая като жена, която е съпруга. Сега тук малко намесвам двете с Истанбулската конвенция, може би неудачно, но. Тоест има места, в които категорично, нали, тя е съпруга. В случая обаче идеята е, нали, от факта на съпруга да конституираме детето като български граждан. Това за вече смята за нещо, което надхвърля. Съпруга. Еми, съпруга е, да, така и може и така да изглежда, но. Не е майка. И българ законодателство, ако те бяха дошли и казали, бе, признайте ни тук, че издайте ни акт за граждански брак, България няма да издаде такъв акт за граждански брак. Но прямо ако тя иска да усинови детето си, което в рамките на Испания, нали, не е нейно дете. Да, не може в България. Това вече става, защото ще зачитат, че да, тя може да поиска това, да, и тогава въпросът е, тя може да го усинови даже по по-лесен начин, защото е съпруга на биологичния родител. Само че той е също жена. И пак ще възникне същия конфликт. Нали? Как така го осиновява това, след като тя вече има майка, тази Сара. Нали? Тоест и осиновяването, според мен, няма да свърши. То също ще бъде парирано. От една страна, че те имат брак. То, какво значение, че имат брак? Проблема е по-скоро, че, нали, това ще доведе до две майки. Разбираш ли? Как ще осиновяването винаги е от страната на определен родител. Не мога да осиновя просто. Аз го осиновявам като майка или като баща. И съответно, ако той има майка това дете, аз не мога да го осиновя като майка. Трябва да отстъпи другата майка, за да влезе аз на сцената. Точно така. А в случай няма как да стане. Не, идете ми, че ако не се признава брака в България и съответно просто едната идва и казва, аз съм българка, нали, и съответно аз го осиновявам това дете. А другата майка какво става? Тя трябва да спре да бъде майка. И то в контекста на българското законодателство. Тя не е майка. А майка е, защото тя е родила детето. Това е категорично. Нали, за едната майка проблем няма българско законодателство. Защото това е жената, която е родила детето. За другата майка е проблема. И тази, която е родила детето, тя стои там. Нали, така се каже, и стои за да остане, както, нали, каза, на английския израз. Така че в този смисъл, ако другата иска да осинови, да стане, защото тя не може да стане баща, нали, да стане майка, тая първата трябва да отстъпи. Тя примерно трябва да й се отнемат права, тя се откаже от родителство. Права. Нещо трябва фундаментално да се случи. Но това, нали, не отговаря на техните искания. Последен опит. Ако се разведат. И? Светно,
тя да вземе попечителство изцяло върху детето, съответно през това нещо, то да вземе българско гражданство и след това се... Не може, защото тя може да вземе сама. В Белгия, примерно. Запиши един курс по права. Ема, мисля схеми, разбираш. Схеми, да. Ама то не е въпросът за измислене. Схемите са ясни. В смисъл, могат да се измислят някакви схеми. Въпросът е, нали, отговора на въпроса, който търсим. Да, просто ми е интересно, чисто организационно, дали това може да се направи по някои тия неща. Не може, защото тя трябва да е майка. И то към момента на раждането. А тя не е била такава и българско гражданство не може. В смисъл, гражданство какво представлява? Две думи за това. Това е политическа и правна връзка между едно физическо лице. Малко класическо такова, може би вече устаряло понятие за гражданство и държавата. Значи, в едно физическо, но човешко същество и държавата. Политическа и правна връзка. И това не е току така. Нали, защото от нея следват правата ти като български гражданин. Това е много фундаментално. Не случайно има сумати международни актове, които се опитват да ограничат апатридите, на тези, които нямат деца без гражданство. Имало и мерки срещу лица с двойно гражданство. Там е ясно към коя държава си лоялен. Ако тръгнат да се бият помежду си, кой ще вземеш, какво ще стане. И затова при някои позиции в България, включително съдиите, да речем, не могат да имат двойно гражданство. Те трябва само български гражданство да лоялни към именно на базата на тая политическа и правна връзка с държавата. Така че, за да даде българско гражданство, това е много сериозно нещо. От другия въпрос, че нали, ние си говорихме в епизода за колективната памет, че има неща, които се продават, нали, през гражданство, като достъп до Европейския съюз, на български по произход. Физически лица, които идват от европейски държави, които не са обаче членки на Европейския съюз. Така че има всякакви неща, има и пазар на гражданство и прочее, но гражданство като цяло е голям залог. И то не се дава току така. Нали? Смисъл не случайно и в САЩ, като отидеш на гражданство друг път. Нали? Много трудно. Така че всяка държава има право, нали, да си пази входа към гражданство. Нали? Да не влиза в политическа и правна връзка с всеки. Сега въпросът е тук, нали, дали това дете наистина заслужава такова отношение. Може би това е морално неутрално. В крайна сметка те нищо не казват за детето. Детето си е граждане. Сега защо искате и да е български граждан? Вие всичко искате пак. Нали, един вид малко, така казвам аз. Нали, получихте нещо. Което най-вероятно, нали, то може да стане български гражданин по друг, нали, да, по друг ред, да. Просто. Нали, тук е мястото, през това, което трябва да стане. Това, че е живял в България, известно. Да. Мисля, през мазето иска да влезе в... Иска директно да влезе, нали, в парадния вход. Да. Няма. Не мога парадния. Те схеми да ги мислиш, да ги измисли там това тихичко. Това е малко неприятната част. Нали, тук, че всъщност, нали, тези решения, и това е може би нещо, което със сигурност не може би дразни много правозащитници в България, че всъщност нещата се случват през задния вход, нали, докато хората не гледат друга посока малко. И защо трябва да се случва така? Защо трябва да се случва така при условие, че наистина няма причина да сме малко по-отворени, може би, към... към такива случаи. Нали, към това дете да е българ. Не, колкото повече български граждан, толкова по-добре. Не е ли така, ма? Може би е така. Обаче пък, нали, ние в това, иначе много ясен като конкретен казус, нали, ние привиждаме всъщност, че тук сега всъщност се злоупотребява с брак. Нали, ние трябва да реагираме на момента веднага, защото иначе загубим брак. Такъв, какъвто го е определил Конституцията като съюз между мъж и жена. И ще загубим майчинството, тая единствена опора в този несигурен свят. Нали, така нататък. Тоест, става изведнъж, казва, става много сложен. А то е много просто. Едно дете иска да бъде български граждан. Ще му дадем ли? Що не? Аз бих казал. Кво е то? Не? Терорист ли е? Промъква се и ще създаде бомб. Кво ще стане, като му дадем гражданство? За какво говорим? Нали, смисъл, нищо особено няма да стане. Разбираш ли? В рамките на конкретния казус. И това може да се постигне. Обаче, защо трябва да го постигаме по мълчалив начин? Нали, смисъл, нали, аз съм гейма, се срамувам. Нали, няма проблем, щом срамуваш всичко, нали, добре, ама защо? Хората не искат да се срамуват, нали, тъй като това е нещо, което смятат, че е спокойно, могат да го обявят публично и да кажат, ето, ние сме две майки, сега признайте да вървим на други по-сериозни проблеми, дай да решаваме тя. Добре, аз в това нещо, което ти обаче ми описаш, по-скоро припознавам някакъв ефект, може би, от Ощадския там Върховен съд, където в момента имаш малко по такива проактивни, радикални съдии. И съответно ти това, което казваш, нали, ние в момента имаме само при такива по-видими казуси, нали, отиват и казват, а сега тук няма да стане по това начин, сега ще ви кажа. Нали, но в другите случаи, нали, има много въртички, докато те там това, което правят, е затварят тия въртички проактивно. Не може да си представим, примерно, утре да приемаме някакъв състав, който ти е на Висше административен съд или ВКС, или там според зависи от
според зависи вече от даденото деяние и така нататък, което, за което пенсио може да бъде избегнато. Дали ще е конкретно това казус или нещо свързано с еднополови бракове или някаква друга такава, че те проактивно могат да се опитат да намерят кои са тези въртички. Така че ако те искат наистина нещата да са, нали, как си трябва, нали, чисти, нали, както искал Хана Спарух и така нататък, нали, както го е написал, нали, и те могат да прочитат мислите му, нали, 1300 години назад, нали. Не може да си представяме, че може да имаш такъв активистки съдия или набор от съдии, които съответно да затворят тия вратички, така че да нямат тия проблеми. Нали? Че не само да трябва сърмута, да не трябва да го казват. Нали? Смисъл, може да си представиш такъв тип малко по-правен фашизъм. Е, толкова силно се няма. Фашизъм. Аз исках накрая да го... Активизъм, фашизъм, ти се радикализирани. Исках накрая да го кажа. Да. Всъщност не просто мога да се го представим, това ние сме свидетели на подобно нещо. Нали? След две решения при спомената на пола на Конституционния съд, който каза, нали, че Истанбулската конвенция насажда, нали, джендър идеология, и след това, нали, че биологичният пол е единственият пол в България, нали, се създаде проактивно противоречива практика на ниво Върховен Конституционен съд, за да има тълкователно решение, което излезе преди няколко седмици, в смисъл, че не може да променя пол. Защото решението на Конституционния съд, нали, те бяха, нали, така много помпозни, но бяха удар във въздуха. Нали, хората могаха да сменят пола, въпреки това. Да, Истанбулската конвенция противоречи на нашия конституционен, няма да я ратифицираме. Ако ги бият джендерите, това си е техен проблем, нали, ние ще ги защитим на базата на всички останали законодателни мерки, които имаме, но не защото те няма да обучаваме децата, че те са по-уязвими и прочее, но все пак, нали, те могаха да сменят пола. Обаче, виж как постепенно, нали, първо излезе, нали, де конвенцията няма да я подписваме, второ, бе, чай сега, кой е пол всъщност? Нали, още дига се на по-високо ниво абстрактно, нали, не просто няма да... Хубаво, няма да ратифицираме конвенцията, голям праст. Нали, по-нататък, нали, дава и някакъв друг проблем реален, нали, в нашето общество. Не, кой е пол изведнъж? Да? Кой му е... Каква му е работа на конституция да се занимава с това нещо толкова важно? Нали? Ако това не го изясним, нали, просто нашето общество ще се разпадне. Не, нали, това е абсолютно последователна позиция, нали, която показва, нали, не случайно сега има и референдуми за това, нали, предизборни. Така че след това нямаше също да се отрази по никакъв начин, макар че те самите решенията в конституционния съд казват, че абе да вземат те от съдилищата, които занимават реално с проблемите на тези хора и им сменят пола, да вземат да се замислят дали това е окей, както го правиш, защото ние 20 кусор години сменяме повече и повече. Няма проблеми. Тоест хората не са имали проблеми в България. И един съд, я създава една противоречива практика, т.е. постановява решение, което казваме, че сега ние имаме две решения на Конституционния съд. Тук това дали пък е, трябва да кажат практика, която съществува в момента, да я спазваме. Ми няма да я спазваме. Поп! Създава противоречие, ай сега тълкователно решение. И тълкователното решение вече поставя картите по друг начин и изведнъж казвам и не можем да сменяме пол. И откъде тръгнахме, значи по-добре изобщо не бяхме гласували тая на Истанбулска конвенция. По същия начин, както тук, аз това ти казвам, че реално в една такава държава ние не можем да поставяме въпрос всичко или нищо. Нищо обикновено. Тоест, много по-внимателно, много по-далече, макар че и това не дава ефект. Така че някакси, пък може би това е. Поне си знаем какви сме. Нали, толкова, не, може би дай да фърнем карта. Но обаче това реално води до невъзможност за всички следващи, които искат да сменят пол. Нали, да го сменят. Това ли беше резултата от целия дебат в България? А преди това се го смениха. Тоест, накратко, според тебе има още място. Ако някой иска да бъде по-радикален и съответно да е по-консервативен, абсолютно има място, нали, където да бъде в различни такива решения. Защото за момента ги има тези вратички, които позволяват да се вземат някакви. Ами за смяната на пола почти вече ги няма в България. Да. Затвориха се. Това, което ти казваш. Сега за. Гражданство, това е доста по-специфичен казус такъв, нали, не вярвам, макар че ако се раздуха още повече, те ще набере енерция този казус, според мен в един момент ще почне да може и някакви специални мерки спрямо такива хора, нали, смисъл, де да знам, не мога да се представя, аз въображението ми явно не ме стига, но е възможно, нали, да се предприемат още по-сериозни активно мерки, проактивно, нали, тези хора да се затворят устата, нали, смисъл, изрично да се каже, че не може тук така, нали, да си играеш с българския брак. Нали. Така че не мога да си го представя, защото тук все още, нали, няма конституционен съд, не е дигнат толкова на високо ниво. Но някаква конвенция, която касае, нали, майчинството, да речем, влезе в полезрението на българските политици, нали, те решат да изведат дивиденти от тях. Нали, да, примерно да има черен списък на всички деца, които са от еднополови паракови извън. Да, това пак е радикално. България. Надявам се, че това няма никога да се случи. Аз имам много добра идея, между другото. Ако някой иска, някой да се свържи с мен.
Ако, ще да. Му помогнеш, викаш, да, да се справя с... Всички добри идеи за винаги. Да. Би ти виж, смисъл, мислихме, че през тази тема няма мога да... темата е сериозна. Не, ще изкочим от тази тема веднага. Нали? А то виждаш, че към казуса също се връщахме доста и към правото конкретно. Колкото е техническо някакси, то там е част от интересната част също. Ами там е занаечийската част, там е пипкавата. Нали? В смисъл, но не е концептуалната. Нали, там е, нали, да завариш там, да направиш две връзки, да направиш, да кодираш нещо. Мисля, това е занаята. Да. Да налепиш плочките в банята. Нали? Но голямата картина, не че това е безподценяване работа. Напротив, нали, пак казвам, в тая техническа, както виждаш, нали, те отворени вратички, които не ги знаят хората и политиците най-вече не ги знаят, защото те ги твърде публицизират, нали, превръщат в нали, нещо, от което изличат дивиденти. Това е много, много според мен, е грозен подход. Нали, в смисъл, те не са вратички, те са като пори. Нали, както кожата, нали, сега, ако няма пори, не може да влиза. Нали, в смисъл, те диша, правото диша. Нали, да, фашизма е този, който иска да всичко да му е ясно. Нали? Не знам, едно, през едно, две. Да, математиката да. Е чист фашизъм. Значи това мога да кажа. Не случайно Петър Горанов, нали, с който сме си говорили, нали, имахме такъв разговор специално за играта, в който, нали, усилено, нали, с голяма доза, разбира се, майтап, нали, казахме, че те точни науки са много, но точните науки, ако бъдат пренесени в регулациите, нали, водят буквално до фашизъм, защото там нещата са ясни. Деца, които са родени извън брака, са незаконни и толкова бе, нямат право на живот, да речем. Или пък майки с две деца, или пък деца с две майки, няма да са българка. Точка бе, това е положението. Всичко е ясно. Човешкото е в гъвкавостта. Да, човешкото в правото, според мен, и това са много сериозни механизми. Правото ги има и това е толкова сложно и не е просто занаят наистина. Нещо, което е много като, нали, като реалност, допълнителна реалност, разширена реалност. Правото и затова тази гъвкавост не трябва да се отнема, според мен. Тя наистина е опасна в друга гледна точка. Защото не знае човек кой ще реши. Ако не, и те може, и те може. Ами аз за кой имам право? Ако и те може, и те може. Кой го решава? Любо ли го решава? Отделя къде Любо ще го решава? Какъв е той? Нали, т.е. много, много сериозно противоречие има в правото, което се опитва хем да запази своята човешко, хем да бъде все пак система от правила. Нали, и въпросът е как да го балансираш това нещо и това е сложният въпрос. Това той възниква във всеки казус. Във всеки абсолютно казус. Дори да се завъртял наляво при червен звън. Аз завъртях, защото пък прямо избегна катастрофа. Изведнъж казус става страшно сложен, пък толкова е един червен с това ми като червен. Не мога да мина точка, ама не е така. Тук ще дам един тъп пример от едно от последните ни събития, с което абсолютно ще съглася с това, което казваш. Имахме едно събитие за изкуствен интелект. Където един от лекторите съответно се е занимавал с такъв тип маршрутизация на такива автономни коли и така нататък. И имаш записи там на сонара, на видеото и така нататък. И сонара, нали, вижда обекти, нали, на база на това, което има от историята, което е срещал ти, такъв тип обекти и така нататък. Може да взима по-добри решения. И един от записите показва нещо, нали, има някакъв обект, който тича пред колата и след него, нали, има някакъв друг обект, ама по някакъв много странен начин се гонят един друг, нали? Да. И след си тръгват. И след колата е шах с пешката. Какво случва? И се оказва, че това е било патица, която се гони от една баба в инвалидна количка. И съответно, нали, то това не е от... Нали, трудно мога да генерализираш това нещо и е много специфичен казус. Нали. И то наистина, живота е много, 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 много по-сложен и цветен от това, което, нали, мога да си представим, че мога да кодифицираме, ако просто сетим за един пример. Това е много лесно. Тук сега ще го направим, това е да, не да. Или може би. Нали. Така че съм напълно съгласен с тебе. Както никога. Айде, Стоян Ставро. Айде, приключи подкаста. Повече няма да има въпроси. Стоян нещо епизода по-късно, да е, после се съгласихме. Приключи ме, да. Стоя проект. Стоя, че някой правим за нещо. Това начинание. Не използваме проекта, мръсна дума. Тази игра. Тази игра. Добре, мисля, че приключихме и с епизода. Тук само ще вметна нещо. През последните 2-3 седмици вече имахме серия предложения за нови различни теми, които можем да подхождаме в Vox Nihil и в някои от другите епизоди също така. Което е, така да се каже, неколкократно увеличение спрямо предишната година и нещо, в което всеки път казах, че, нали, може да им предлагате нови теми. Това не означава, че ние ще говорим по тях.
Абсолютно в никакъв случай няма да го направим. Нашегувам се. Което ме ме кара да мисля, че може би това работи, въпреки това, което Стоян твърди, че е скептичен, че нали, съответно има някакъв смисъл да говоря изобщо, като приключиме. Така че, хора, дека да докажем, че Стоян е в грешка. Подавайте ни нови теми, които биха ви били интересни. Можете го направите в нашата Facebook страница RatioBG. Както серия от вас са установили, можете да го направите също и през сайта ни на RatioBG. Имаме формичка, където съответно можете да ни подадете обратна връзка като цяло за нашите епизоди, за темите, които засягаме, за неща, които сме изпуснали, за фактологични грешки също може да ни давате обратна връзка и съответно за нови потенциални теми, които биха ви били интересни. Също така, това може да го правите и като сте наш патрон, т.е. ако ни подкрепите в рамките на нашия капиталистически строй с пари, което можете да го направите на racio.bg, на кола на черта support. Съответно имате достъп до нашия Discord канал. Там говорим за N на броя различни теми и съответно може да им предложите и там нещо, което да е интересно, евентуално да го диалогизирате с нас преди живот и здраве запишеме нещо. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.